Обучителната платформа Web School Sun организира следните курсове по програмиране за ученици. Въведение в програмирането. Създаване на приложения за мобилни устройства. HTML, CSS и JavaScript. Създаване на игри в Python. Обектно ориентирано програмиране в C#. Програмиране в Unity. За записване в безплатен демо урок по програмиране, моля отворете сайта на Web School Sun и последвайте следните стъпки. След като попълните регистрационната форма, моля щръкнете върху бутона Изпращане. Сега ще представим кратка информация за всеки един от курсовете. Курс Въведение в програмирането. Този курс е подходящ за ученици от 1 до 4 клас. Той е предназначен за ученици, които тепърва навлизат в чудния свят на програмирането. В рамките на този курс се учим да създаваме анимации и игри. Курс Създаване на приложения за мобилни устройства. В рамките на курса се учим да създаваме различни приложения за мобилни устройства. Този курс е подходящ за ученици с предходен опит в областта на програмирането, особено в Scratch. Курс Създаване на проекти с използването на езиците за програмиране HTML, CSS и JavaScript. В този курс се учим да създаваме уебсайтове и интерактивни проекти. Това е първият курс, в който учениците се сблъскат реално с писане на код и се явява една подходяща възможност за запалване на учениците към чудните възможности в областта на програмирането.
Курс създаване на игри в Python. Това е курс, който е насочен изключително към създаването на игри, като се използва един от най-популярните в момента езици за програмиране Python. В рамките на този курс се учим да създаваме различни игри. Следващият курс е посветен на обектно ориентирано програмиране в C#. В рамките на този курс създаваме различни проекти, които използват езика за програмиране C#, като използваме и част от богатите възможности на платформата Unity. Програмиране в Unity. Това е един курс, в който вече надграждаме знанията си в областта на програмирането в C#, като създаваме по-сложни проекти. Обучителната платформа WebSchoolSun предлага безплатни демо уроци, като записването може да стане през сайта на платформата webschoolsun.com. След отваряне на сайта може да щракнете върху бутона записване за безплатен демо урок, да попълните регистрационната форма, след което да натиснете бутона изпращане. След като последвате тези стъпки, ние ще ви изпратим имейл, в който ще посочим линк за достъп към безплатния демо урок.